тона половина на класирането ще промени ли по някакъв начин приоритетите на Ботев за този сезон? Да, имахме една цел. Да се класираме в чистите, няма да спеем, но след като сме вече в тази осмица или там както се разделят, не знам, ще направим всичко възможно да се представим по най-добрия начин и възможно най-високата класиране, естествено, така, щом дава шансове за да се борим за нещо повече, ще направим всичко възможно. Кой е по-голям приоритет, купата или първенството? Се борим на всички фронтове. Казах, че щом има някакъв шанс за класиране, дори в евротурнирите от втората осмица, ще направим всичко възможно. Естествено, че купата остава така една цел, която сме си поставили. Колко се може по-напред да стигнем, дай Боже, до финал.